Come scusa. Слуховицу свиона се. Колко е била вода? Не, това е Топола, малко по-леко е. Буката ми стоя гледа, ама Тополата е... Ама Тополата вода колко полуметра? И башка силна, буте. Значи, директоре, водата беше това ни върху. А? Ами, това ще носи земли, колко? Трябва да цяло. Няма да не идат трактори, кое.